След това рекордно дълго представяне на Revo Pearl, телефонът, както каза Димитър, е идеален за дамите, заради красивия си дизайн и корпуса, който е почти огледан, особено след като спалите заводския протектор, който си. Е време да видим и следващото ревю. Сега ще разберем дали точно да е на Revo Pearl или на Revo Power. Ревю ще бъде направено от Иван Георгиев. Здрасти, сега ще можеш да се представиш. Кой от телефоните искаш да представиш ти? Revo Pearl. И ти явно искаш да зарибяваш гайта, като ти покажеш колко е готин телефона. Естествено. Ядай. Нали няма проблем да разлучи малко? Разбира се, да. Времето на Иван стартира. Здравейте, аз съм Иван Георгиев. Също в Националната професионална гимназия по прецизна техника и оптика Ломоносов. Специалността ми също е компютри. Днес ще... Може да се каже. Нека казвам. Днес ще ви представя уникалния, бих казал, Revo Pearl. Перфектен за една дама. Елегантен, изискан. Бих казал доста удобен, практичен. Менюто му е изключително улеснено. И това побрал дори в джоб на по-тесни дънки. Разбира се, джоб на по-тесни дънки, да. За характеристиките 4-ядрен процесор, 1 ГГц и 300. Това е страхотно за един такъв телефон на тази цена. Конкурентна при това на повечето модели. 1 ГБ RAM, перфектна е. Не за играене на игри, разбира се, повечето, но разбира се, Facebook, Messenger, Skype, Subway Surfers. Какво друго да кажа? Вътрешната памет 8 ГБ, предполагам 5,5 за файлове, за потребителски нужди, които се увеличават с картата памет 64 ГБ, което е страхотно, нали, в сравнение с моя телефон, който... Да, може да направиш съпоставка спрямо него. Съпоставка с моя телефон, който... Батерията си апгрейдва или не? Трябваше. Което батерията му също е 2000 мАч, но неправилно зареждане. Заминава половин ден и трябва да се зарежда. Вградената ми памет е 8 ГБ. Нямам слот за карта памет, определено бих го сменил с този. Две SIM карти за бизнес дамите е перфектен. Какво може да се каже? Гледаме менюто, страхотно. Самолета е нежим, т.е. кубичките няма проблем. Шегички. Телефона е с Google GMS сертификация. Това вече не го белязва. Това е една страхотна характеристика, бих казал. Тоест не мога да ти крадат информацията от Няма как. Нека опитат. Ти като не хакер и знаеш ми работи. Няма да се опитвам. Локацията му е превъзходна, бих казал. Може да покажеш на камерата. Първо ще примерно да изберем някаква друга зона, в която нека не избереме... Цъкаме си, че сме, да кажем... ЕПЗ Искър. Да, тука. Така. И сега покажи пред камерата и цъкни откриването на локацията. Откриването на локацията. Опа. Откриването на локацията и директно ни праща и показва къде се намираме. Paradise Center, етаж 1, щанда на Revo. Аз като човек, който обича да слуша музика, между другото, може да си вържиш слушалките. Този телефон след малко ще го направя, разбира се. Този телефон е, казал, перфектен. Единствената ми забележка е към камерата. За селфистите става. Готин лап, селфисти. Селфисти,
Какви са? Си направим едно селфи, освен с предната камера и всички зад мен. Разпознава лицата в кадъра. Което е превъзходно. Има страхотна е резолюцията на дисплея Full HD. Да, има Ето е и снимката. За тази цена е идеален. Но определено отстъпва пред Revo Power. Да, който вече... Независимо, че това е пърл. Това е перлата в короната, дизайна, страхотен, характеристики и страхотни. Можеш да пуснеш някой клип в YouTube. Ние сме конектнати и да си вържиш твоите слушалки и Да кажеш разберем. как чуваш звука. Да разберем как е. В същото време може да направим една съпоставка. Само ще дадете ли един Power, защото този от телефоните няма вграден усилвател, а този има. Разбрах, че този има... Да. И сега пуснеш, искам да кажеш, сложи си слушалките, да кажеш дали ще усетиш някаква разлика. Даже ще спуснем една и съща песен на двата телефона. Избери си някоя, която ти е любима. Те са много. Казвай коя са. Така се казва DJ-а. А трак се казва Карате. Малко продуктово позициониране. Пускай го него. Пускаме. Тая беше. Тази, да. Нека да чуем. Първо с този. Не е зле като за човек, който пътува за бюджетния. Сега този. Ще усилиме. Бих казал, че усилвателя работи перфектно. Усеща се. Определено се усеща. Разбрах, че на Power може да се включи клавиатура, мишка, което е разликата. Този е с усилвател, категория Т, а този не. Този Ти сам можеш да кажеш как разликата. Усеща се разликата в звука от Revo Pearl и Revo Power. Разбира се, усилвателя си казва думата. После, разбира се, някой друг, който тества и прави ревю, може да тества също усилвателя. Батерията при правилно зареждане, дълъг живот, 24 часа, преспокойно излизате сутрин, прибирате се вечер на 50%. Знае ли човек колко го ползвате? Това от мен. Някакви финални думи може да кажеш, минал си батерии, но на всички, които... Препоръчвам го за бизнес дамите, елегантен. Независимо, че струва малко пари, е готин. Не отстъпва на известните марки, Samsung, iPhone. Няма какво да се каже. Честитиме ти говори 7 минутното ревю. Опита се конкурираш с твоя приятел. Ама не го бъдеш. И той все пак имаше акробатични номера. На всяко завъртане изпел. Това е Иван Георгиев, поредният участник, който сподели своето мнение за Revo Pearl и спечели 50 лева от играта на Revo. Само една химикалка. Сега ще карат и да черпиш, да знаеш. Сигурно. Предполагам, Факира ще се превари. Това ли му е прякора? Факира? Ще стане. Това е за теб. Благодаря. Благодаря.